И след рекламите продължаваме с Александър Александров, Алекс, който днес е наш специален гост. Ние не правим предавания, в които да има много фойерверки, много така светлини. Искаме това, което певците казват, да. Изпълнителите, които каним, да стигне до ушите на хората и да чуем хубава музика. Това е важно в празничните дни, тъй като всеки е със своите приятели, близки, познати и си спомня за хубавите дни от миналата година. Имаше и хубави дни, да. Разбира се. Кой е споменът, който ще те отведе в 2021? Ами, опитвам се да запазя хубавото. Смятам, че лошото ще остане назад. Спомените за пълните площади, за блесналите очи, за това, че колкото и безнадежно да беше в началото на годината, все пак остана една искрица, която да гори в сърцата на хората и да им дава надежда. И тази надежда се прояви по невероятен начин с прекрасните концерти, които направихме. Няколко думи за тази песен «Любовта е като клада», защото тя наистина, ако е силна, изгаря човек. Изгаря, да. За това трябва човек да внимава. Отново текст Надежда Захариева. Това е една от авторските песни, които направихме заедно. Музиката е на един много млад автор, Мартин Антонов, но той пък вече е с толкова много награди от фестивали, от къде ли не, пише за много други изпълнители. Оказа се, че той много добре пипа, много финно пипа и заедно с музиканти от гвардейският оркестър и солото на Владимир Митин, който е на тромпета, успяхме да направим заедно тази песен. А Надежда Захариева написа прекрасен текст. Аз сега предлагам да я чуем тази песен, защото трябва да говорим и за любов. Трябва да говорим и за любов, защото тя е вечна и любов и надежда. Мисля, че това са двете думи, с които трябва да влезем в да сложим и вярата, година. За да затворим цикъла. И вярата, естествено. Вяра, любов, надежда. Нека да чуем «Любовта е като клада». Любовта е като
деца, за отрада и наслада, всеки в нея влиза сам. Любовта е като глада, нежна глада за сърца, за отрада и наслада, всеки в нея влиза сам. Ти имаш афинитет и към фолклора. Да, и много засилен, се, защото аз помня, ти беше водещ на млади таланти в различни... Фолклорното предаване, да. Шарената черга, на Минаха големия фестивал в Хасковски минерални бани, който тази година не се проведе, естествено, заради пандемията. Той се излъчва и по телевизията Майка. Там имам удоволствието да съм водещ от доста години. Имам афинитет и много се радвам, че това лято имаше един период, в който се отпушиха нещата. Зажаднели хората да се явят на фестивал. Направихме няколко фестивала на морето. Ми дойдоха по 500 човека да участват в различни дни, естествено. Mm-hmm. Защото казаха, ние цяла зима сме стояли, 3 месеца бяхме в изолация. А съставите, много от тях беше трудно да работят през това време, но много бързо се организираха. Успяха да се подготвят и да дойдат на едни прекрасни фестивали, които направихме по Черноморието, в град Девин също. Така че моята работа с фолклора никога не е спирала. Но има и нещо друго. Аз не обичам да повтарям и да въртя едни и същи стари песни и затова направихме нови авторски на фолклорна основа. Такава и няколко думи за Маниста от Гердан. Не също е на Развигор Попов тази песен. Да. Текстът е на Жива Кюлджиева, която имаше скоро и рожден ден. Използвам ефира да я поздравя. Мисля, че няма изпълнител от златното поколение, който да няма поне един текст. За ними се сещам за два. За Ау от Глад умирам, Вълкът и седемте козлета и Лодка в реката е на Жива Кюлджиева. Да. Да. Това е една песен, която е посветена на съдбата на нашите прекрасни, красиви села, които сега пустеят. Тя е писана преди доста години. Да се завръщат хора покрай корона кризата. Не да. Знам дали се завръщат. Аз миналата година пътувах в Северозападна България за един прекрасен празник и така спирахме по селата и казвам, Господи, какво се е случило с тия села? През 4-5 къщи останал някой да живее. Влязохме в едно кафе да си купим по нещо и се оказа, че кметицата е в кафето и тя ме позна и казва, Господин Александров, искате ли да си купите къща в нашото село? Даваме ги на безценица, няма кой да живее. Те стоят вътре, както са починали хората, с кандилцето на стената, с съдовете на печката, с кавиорчетата по стените. Всичко стои както е било едно време. Обаче, какво да прави човек на село, като в така метри около него няма никой? Буреняса ли дворове? Освен да минем през селата и да съберем останалите малко маниста от герданите на момите. Точно за това се пее в тази песен. Точно за това посоката е тази, вероятно, защото има много красота там. И спокойствие, и въздух кристален. Така че, да. Мисля, че ти каза, че са почнали да се връщат. Ами точно за това се пее в тази песен. По-младите да се върнат на село, защото аз имах и друг случай. Пак пътувах само, че в Североизточна България. Там стояха празни къщи на по 3 етажа. И възрастните вече, баба и дядо казват, ми ние строихме един етаж за сина, един за дъщерята, трети за внуците. Но тях ги няма. Тях ги няма, заминаха в чужбина, като си отидем ние тези къщи. Заключена е, както се пееш в една песен, Пътната врата. Заключена е Пътната врата. Но сега да съберем малко маниста от Гердан и от българските села. Да, маниста от Гердан. Село, скушено в стария Балкан. То дар от Бога хубост беше взело,
Добеманист от Гердан. Там винаги със цветя бе пълен двора, имаше живот в моя дом. Там чакат ме кротки работливи хора, бих се върнал аз на бегом. Днес в забрава глъхне моето село, скушено в стария Балкан. Времето сякаш всичко е отнело, всеки вината търси сам. Там зеят прозорци и не меят къщи, няма ни глъчни деца. Там старци сънуват внука, че се връща с млада хубава жена. Чакат младите да съживят целото и със обич да го възродят. Само с много любов спот на челото, пак ще го превърнат в райски кът. Чака Левенти, моето родно село, скушено в стария Балкан. След много бури дъх едва поело, трябва му днес синовна дан. Там нивите пусти чакат златно семе, хляб и щастлив живот. Там само със струк ще дойде ново време, за да наберем сладък плод. Трябва младите да съживят селото и със обич да го възродят. Само с много любов спот на челото, пак ще го превърнат в райски кът. Трябва младите да съживят селото и със обич да го възродят. Само с много любов спот на челото, пак ще го превърнат в райски кът. Продължаваме с Алекс. Некъде бях прочел, че се занимаваш с йога. Когато си в гората, обичаш да прегръщаш дървета. Да, това е дендротерапия, се нарича. Енергията идва от дърветата. Разбира се, за всяка ситуация различно дърво трябва да се прегръща. И когато, например, са борове... Голямо обикаляне из горите е падало. Обикаляне из горите е падало. Това започнахме да го правим с Русия, в Русия с ансамбъл Гоце Делчев. Пътувахме там на едно турне под Московието. И се разхождахме единия ден в една гора и прегръщахме дърветата. Но прочетохме тогава, че мъжете трябва да прегръщат така с гръб боровете. Брезата отпред. Въобще всяко дърво носи различна енергия и зарежда по различен начин. Богата е българската земя. Но трябва да се внимава, защото има дървета, които отнемат енергия. И за това трябва да сме запознати в кое състояние, какво дърво трябва да прегръщаме. И на финала, какви са твоите планове за 2021, ако човек може да прави планове? Думичката планове, аз се изтрих от речника си след 2020 година и я замених с намерения. Творчески може. Подготвят се няколко нови песни, които се надявам да станат готови. Авторски песни на фолклорна основа. Те ще бъдат с различна тематика. Очаквам Надежда Захариева да направи новите текстове, които се бавят. Но в скоро време това ще се случи. И разбира се, от сега са в ход подготовките на доста събития, които се надявам да можем да проведем. Защото не можем да живеем вечно в изолация и вечно да не работим. Така че
А пък едно събитие не става от днес за вчера, нали, поне 6 месеца напред. Какво ще пожелаеш на нашите зрители? Да сме живи, да сме здрави, всяко зло да ни забрави, колкото звезди на небето, колкото пясък в морето, толкова здраве на всяка къща. Попийнете, похъпнете, китни китки закичете, чимшир порти отворете, новата година посрещнете. Живи, здрави до година до амина. Бял Дунав, близка козлодуйски бряг, там където бързо струй на струма, за Илин де пее в късен мрак. Там където бързо струй на струма, за Илин де пее в късен мрак. Там където в бурни нощи пекне стария Балкан и от век на век се носи още спомена за Шипченската бран. И от век на век се носи още спомена за Шипченската бран. Там е скрита чудна сила, само там съм у дома. Родино моя, моя мила, свята българска земя. Там е скрита чудна сила, само там съм у дома. Родино моя, моя мила, свята българска земя. Ме е мамил с чужди хубости светът, нозовът на Дунав и Балкана неизменно с мен е бил на път. Нозовът на Дунав и Балкана неизменно с мен е бил на път. С този верен зов в душата и в моето сърце, даже и от края на земята, аз се връщам винаги при теб. Даже и от края на земята, аз се връщам винаги при теб. Само ти ми даваш сила, само тук съм у дома. Родино моя, моя мила, свята българска земя. Само ти ми даваш сила, само тук съм у дома. Родино моя, моя мила, свята българска земя. Родино моя, моя мила, свята българска земя.